средновековни народни будители. Мога така да се изразя. Да, въпросът за нациите наистина е твърде дискусионен. И аз няма да забравя една от дискусионните книги вече на покойният професор Димитър Филипов. И доста критики бяха отправени към неговото твърдение, неговата идея, но ако се върнем в стотици години назад и ще се захвана последната част от вашия въпрос, има ли осъзнаване? Да, има, защото не само по официалните документи, печати, както на Георги Синкел, който се именува Георги Синкел и Чренец български, и Георги Чренец и Синкел български, но имаме и други примери. Например, като най-очеваден е надписът, така наречен битлския надпис на Иван Владислав. Там той е наречен бист, българин родом. Аз ще отида още по-нататък към 9 век. Преди 20-тина години, когато бях гост-професор в университета в Залцбург, имах възможност да работя в ръкописния отдел на манастира Свети Петър, апостол Петър. И там, сред безбройните имена в книгата на братята, попаднах на едно много интересно име. Първо, Хухинат Пулгар. Отбелязва този Хухинат Пулгар, отбелязва, че е българин. Значи, това е някъде средата на 9 век, според датирането на основния изследовател Караян, но не диригента Караян, а от тази фамилия. И това ме подтикна да разгледам въпроса за за народностното осъзнаване още през този ранен период. И стигнах до извода, че по пътя на писмените извори, които са твърде оскъдни, ние имаме, макар и 4-5 извора, мисля, че те са достатъчни, за да поставим този въпрос отново. Осъзнаваме се българин като българин. За Първото българско царство. Второто има много повече примери. Безбройни са примерите през Второто българско царство. И любопитно е това, което споменахте в началото, във въведителната част на вашето предаване, за будителите. Да, наистина, като че ли консервативно звучи, тъй като ние говорим за будители в периода на българското възраждане. Но основата, канавата имаме още по време на Първото българско царство, българското средновековие. Сред будителите от този ранен период бихме могли да поставим още от времето на българските ханове. Но от християнския период мисля, че правдоподобно би било да се каже, че основният фактор това е свети цар Борис I. Защо? Първо, с покръстването това е от едната страна. Второ, с създаването на толкова книжовни и просветни средища. Манастири, които са и книжовни, и просветни, и мисионерски. И средновековни печатници, дори бихме да наречем. Да, книгоиздателства. Средновековните книгоиздателства. И предполагам, ще си спомните в вашето предаване от Созопол преди месец и половина. Вие в предаването отразихте именно откриването на онази част от, до разкриването по-точно, но онази част от този великолепен скрипториум, аз къде се пише, привежда турнината. Това ми е третия въпрос. За разкопките нека да говорим по-късно. Да. Сега за будителите. Понякога съзнанието, че си българин, придобива и смешни форми. Аз никога няма да забравя онзи византийски поет Йоан Цеце, който казва: много проклет народ са българите. Ей! Нали, в мирно време, в кръчма, всеки хвали народа си. Етиката изисква, нали, да си мълчиш, когато някой да се хвали, нали, с народа си. И ние гърците мълчим. Нали? Ама когато ние почнем да се хвалим, все се намери някой българин от някой край на маса да се провикне тихо: клокотница! Иначе, може би, Хелой е бил забравен, Траянови врата също. Но клокотница 100 години, защото той е от 14 века. Да, да. Йоан Цеце. Клокотница се е помнила все още, явно.
е било много унизително за византийците. Не за друго. Битки загубени много, изпечелени, но там е пленен император. Това очевидно се е смятало за номер едно във военните победи през средновековието. Цял император не е малка работа. Те всъщност имат двама пленени и един убит император. Или двама, брои и ставраки. Добре, мен ми се иска, макар и с малко тъга, живейте и работите в Търново, да поговорим за един друг наистина народен будител, нашия общ приятел, професор Рождан Андреев, следващия четвъртък в Търново. На 29. На 29-ти ще има възпоменателна научна конференция по случай 70 години от рождението му. Той, за съжаление, ни напусна. Преди година и половина, ако не се лъжа. След едно от последните ни предавания, дойде лошата вест с негово участие, че е починал. Разкажете повече за нашите зрители, за този народен будител, без да се обиждате, макар че вие сте на много високо равнище. Не всички, разбира се, но отделни учени в провинцията, вие, той и много други, няма да ги споменавам, сте по-малко известни, защото не сте в светлината на прожекторите, както някои юнаци тук. Да, от гилдията. Да, първото нещо, което е, аз трябва да се призная, че не защото съм извън столичната орбита, но провинция е твърде консервативен този израз. Не, твърде... за България вече няма провинция. Не, няма. 200 км по хубав път не е провинция. Извън столични. Извън столичните университети и трябва да ви коригирам без да ми се сърдите, аз не мога да се считам за будител. Защото това наименование е твърде отговорно. Оценявам скромността, но не е така. Аз помня какво беше Търново преди да заработи университета там. Всъщност аз бях 70-та година, една от първите му години. И друго я, че излезеше и Търново, и хората в него, а и самия университет. Сега си е на равнището на най-добрите български, аз бих казал, европейски университети. Това е така, защото Великотърновския университет е вторият университет в България като университет след Софийския. И неговият авторитет, въпреки, как говорим сега, използваме този термин, икономическите сътресения, той си на необходимото ниво. Не го казвам от куртуазия, защото съм преподавател в този университет. И не за това, че имаме толкова много... Именно вие преподавателите бяха будителите, които го отигнаха на това ниво. Така. И сред имената, които упоменахте, аз волю-неволю ще се върна към 2008 година, защото 2008 година беше много тъжна за нас. Отиде си от този свят нелепо колегата и приятеля професор Рашо Рашев. Само след месец си отиде от този свят професор Андреев. След месец след него се отиде и другият наш приятел, архитект Теофилов. Все имена, които заслужават и уважение, и преклонение. Професор Андреев беше един нестандартен преподавател и натюрел, ако мога да използвам този термин. И аз съм доволен от това, че отдадохме уважение към него още преживе. По повод неговата 60 годишна, по повод беше негов... издаден сборник. Да. Беше издаден сборник и това беше идея на, без да прозвучи като самохвалство, за неговото честване и сборника на катедра археология, чийто член и ръководител бях тогава. Радвам се и съм изключително доволен, че сега, 10 години след 60 годишната му, имаме продължение на тази традиция и една много добре подготвена научна конференция, в която ще участват и колеги извън България. А той имаше доста привърженици и почитатели. Споменах, че е нетрадиционен, защото на пръв поглед той имаше доста щури идеи, но тези идеи, както той обичаше така... След време в живота се оказаха, че са верни. Сега и аз ще бъда нескромен. Някои от идеите бяха общи. И те се оказаха верни с течение.